Метод за пчеларстване демари се нарича начин за разширяване на пчелните семейства, чрез пренасяне на пилото или майката от единия корпус в друг и ограничаване на дейността и кратко с поставянето на Ханеманова решетка. Метода се използва при силни пчелни семейства и е много ефикасен противороеви метод. Този метод на пчеларстване се използва най-често при многокорпусната система. В първия корпус заедно с пчелната майка се оставят всичките рамки с незапечатано пило и яйца. Корпуса се запълва с празни изградени рамки и рамки с восъчни основи. Всичките рамки с запечатано пило и емедови рамки се качват във втория корпус. Задължително между двата корпуса се поставя Ханеманова решетка, която възпрепятства качването на майката във втория корпус. При използването на този метод майката разполага с достатъчно място за снасяне, рамките с незапечатано пило и пчели-кърмачки по тях предоставят отлична възможност за бързо развитие на плодника при подходяща температура. Това са идеални условия, при които майката има възможност и снася максимално количество яйца. След излюпване на пилото във втория освободените килийки се използват от пчелите за складиране на пчелен мед. Когато втория корпус се запълне с нектар, се поставят нагоре корпуси колкото са необходими за складиране на нектара през основната паша. Така всички млади пчели след излюпването си във втория корпус остават да обработват внесения нектар и първия корпус не се пренаселва с млади пчели. А това е една от основните причини за изпадане на пчелните семейства в роеви нагон и последващо роене. Метода може да се модифицира и използва като работа с двумайчини или двусемейни пчелни кошери. 4-5 дена след извършване на демарирането е добре да се прегледат рамките във втория корпус. Ако сте поставили в него рамки с незапечатано пило, е възможно да има заложени маточници на нея. Това се получава, защото пчелната майка е изолирана в първия корпус с Ханеманова решетка и пчелите, които са във втория, усещат слабо феромоните от нея. Задължително е маточниците да се разрушат или да ги премахнете преди да се излюпят. Ако това не се извърши, пчелното семейство може да се изрои, независимо че е използван метода на демари. Не забравяйте да харесате клипа и да се абонирате за канала за още видеа, свързани с пчелните семейства и пчеларството.